Гледате се Води се, тя от легендите на българската художествена гимнастика, легендарен треньор на златните момичета и в миналото. Днес обаче тренира не български, а немски отбор по художествена гимнастика. Гостува Нешка Робева. Добро утро. Добро утро. Да ви питам, след на световната купа, която предстои, мисля, края на месеца, 31-1, ще застанете ли като немски треньор в залата или се отказахте да идвате с момичетата? Аз изложих своите съображения пред ръководството на Немската федерация. Отборът не е готов за това състезание. В зависимост от това какво ще решат те, вече и аз ще взема своето решение. Те какво искат? Искат ли да участват? За сега са дали заявка, но мисля, че това е стара заявка. Неразумно е. Не може един отбор да се показва в недобра светлина. За съжаление, предишната колежка, която е също българка, така, доста е изоставила работата. Вече след като са ме поканили като треньор, би трябвало да се вслушат в моето мнение. Колко време вече тренирате немските гимнастички? Не много. Направих композициите и след това два пъти по 10 дни съм била, защото се договорихме с тях, че аз имам ангажименти към Левски в България. Към клуба си тук. И затова така направихме разпределението на работата, да бъда и в България, и в Германия. Вие сте максималист, ако застанете в тази зала в края на месеца и тренирате немските гимнастички, ще ви бъде ли по някакъв начин странно, неудобно, след като целият ви живот е посветен на българската художествена гимнастика? Първо, аз няма да застана в края на месеца за този отбор. Мога да застана септември месец на световното първенство, когато смятам, че те ще бъдат готови. И ще представят наистина две композиции, чието автор съм аз, но те носят точно почерка на една друга българска художествена гимнастика. Аз не съм отказвала да работя за българският спорт и продължавам да работя чрез децата на Левски. Ето вчера Лъчезара Пекова в квалификациите за състезанието елит жени категория се класира първа. Тя идва с мен в Германия, работим там. След това се връщам тук. Днес и утре така една група деца, която тренираме в Левски с моята стара колежка Лушка Бачварова, също ще се борят в квалификациите. Тоест не сте спрели с това да се занимавате с българския клуб? Това беше условието, че мога да помогна, защото когато един човек е автор на нещо, все пак той държи това, което е направил, да бъде показано, що годе в добър вид. Но септември, ако застанете наистина, както се казва, под немския флаг, ще ви бъде ли странно? Все пак вие сте човек, който цял живот е отдал на... Аз ще застана зад това, което съм направила. Ще имате ли тая дилема вътрешна в себе си? Вижте, когато не те искат на определено място, в случая България, за съжаление, мисля, че имам сили да работя и не съм спряла да работя. Това разочарова ли ви? Това решение е част от това разочарование ли е? Разбира се, но вижте, има неща, които са извън нас. Каквото и да правим, каквото и да струваме, някакси нещата се подреждат така, както трябва да бъдат. Значи, на мен явно не ми е писано да бъда треньор в България на национално ниво, но аз пък така упорито си подготвям левскарчетата и смятам, че те ще влязат в национален отбор рано или късно. А сега на световната купа ще застана зад едно българско дете, което се състезава за Македония. Но то е така, от прохождането си е в Левски, то тренира в Левски, живее в България, казва се Райчо Стоянов, родена е в Америка, но реши да се състезава за Македония, след като
не беше допусната в българския национален отбор. Явно, така, не се притеснявам с това, че хората ще кажат, тя работеше по-рано с най-силните, пък сега взима едни от най-слабите. Защото немският отбор миналата година е на последно място в Европа. Нали? Тази наша треньорка успя от един добър отбор да постепенно да го закара. Преди да ви питам защо отношенията ви с Илияна Раева минават през такива фази и защо всъщност днес водим този разговор, като вие сте в Германия, да ви питам как се чувствате там, в Германия? На какъв език говорите с гимнастичките? Ами залата е пълна с руски специалисти и за мен това е една добра школа, защото наблюдавам как работят те. Сериозно работят. Немски модел, така ли? Напротив, руски. Руски модел. В Германия в момента, пък и почти в цяла Европа, руските специалисти така са поставени много добре и са много желани. И те наистина сериозно работят. А гимнастичките какви са? Те са... Ами, може се каже, на 70%, даже повече, имат нещо руско в себе си. Ние се разбираме на руски и на езика на тялото, защото когато искаш нещо да покажеш или някой да направи нещо в спорта, ти просто го показваш. Аз все още мога да покажа какво искам да стане. А как живеете там? Това е, когато човек напуска държавата си на 20 години, едно, на 40 не съм е напуснала друго. Държавата си, защото аз съм с... Сега бях с две български деца. Имаме един етаж от къща. Оправяме се много добре. Тоест, чувствате се на място. Да, в действителност това, че съм с български деца там и те заемат цялото ми свободно време, значи сутрин ние започваме от 7 часа с тях, продължавам до 1 часа, в 2 часа започвам с другите, продължавам до 8, 9 или 10 и така времето излита, наистина излита, а пък аз от друга страна... Макар и на такава възраст, продължавам да уча. Самото съжителство и съвместната работа с руските специалисти наистина ме ориентира изключително добре. От друга страна пък, те така заимстват от нашата школа и се получава на място в Германия. Това симбиоза ли се нарича? Или шпионаж, както му казват по нашата ширини и тука? Вижте... Защото всъщност препратка права към тази дрязга, която имахте с Илияна Раева. Това са едни изпуснати нерви и не си заслужава наистина да занимаваме зрителите с някакви такива... В спорта има ли го това обаче? Има ли такава... Има ли шпионаж? 100 на 100. То се казваше на времето спортно разузнаване. Аз, например, съм крила момичетата дълго време, както сега искам да скрия немския отбор. Защото той не е готов и трябва да се покаже в най-добрия вид. Но в момента, в който се явиш на първото състезание, вече цял свят те знае, защото интернет мрежата, нали, YouTube и така нататък. Ето аз в момента имам информации почти за всички отбори, защото мина първата световна купа, минават такива състезания, ти можеш всичко да видиш. Тоест, това е част така, от играта. Да, и другото, което е, така стои несериозно, нали, да заимстваш, така да заимстваш, ама какво да заимстваш? Това е композиция от 2 минути и половина, нали? Един елемент, една хрумка, една идея не може да направи тази композиция. Защо сте нежелана в България? Ами това непрекъснато се чудя. Може би заради моя много опак характер. Да, аз имам наистина тежък характер. Заради това ли е? Там ли е вината? Иначе не мога да разбера. Е ваш бивши аз те първа не желая да се изявявам. Аз искам само да помагам. Аз няма да застана и не исках да застана на нито едно световно, европейско или голямо състезание. Искам да работя остра? Зад кулисите. Разбирате ли? Да. Така е както на сцената. В какво бяхте остра, което предизвика такава реакция според вас? Как сте се изказвали, примерно, за българските художествени гимнастички в момента? Как ги оценявате? Ами, в момента ансамбъл е на много високо ниво. Наистина, те с основание ще претендират за златните медали.
индивидуалното правят своите първи наистина така сериозни заявки. Слава Богу, че се появиха и други деца. Нещо тук, което е съществено наше противоречие, е това да не се затваря кръга на националните състезатели и никой да няма достъп извън тях до състезания за представяне на България. Винаги съм била за това да се даде възможност на всички да се състезават. Ето аз присъствах на селекцията в Германия. От цяла Германия деца. Дали могат, дали не могат. На самата селекция те отпадат или се класират. Това е единственото наше противоречие. Иначе... тук как е? Тук е националният отбор, върви напред. Ами тук, според мен, не е добре, защото няма и селекция. Ние имахме много голям спор в интернет за дете, което се е класирало. В момента Илияна Раева е направила една мрежа, в която от цялата страна събират деца, гледат ги. Но ги посочват. Те не се състезават. Треньорите ги, в смисъл, преценяват ги. Как се справят? Не ги преценяват. Защото не е възможно на държавни първенства деца да побеждават. След това те се отхвърлят от национален отбор, не се приемат по някакви критерии. Например, ние няколко писма писахме и до Министерството, зададахме въпрос. Защо дете, което минава всички стадии на една селекция, не е допуснато? Не отговаряло на световните стандарти. Ние питаме какви са те. Не ни се отговаря. И така се мачкат маса деца. Защо да не се даде възможност на всички да се състезават? Това би стимулирало треньорите, би стимулирало клубовете. Не може да се посочват деца. Ето сега имаше квалификации. Състезават се децата. В квалификациите обаче не участват разширените състави дори. А когато на държавно първенство някой от тези деца в национален състав бъде победен от друго дете, неговото място пак не е застрашено. Той само някой може да посочи да каже, ти влез, ти няма да влезеш. Без обяснение. Не отговаря на световните стандарти в спорта. Отговорът е само един на световните стандарти, състезанието. Там то ще покаже, отговаря или не отговаря. Възможно ли е да вземете решение да не се върнете в България? Това минава ли през... Не, вижте, аз съм поставила своите условия и съм казала, че поемам ангажимента за това, което аз съм направила. Тези две композиции бих искала да ги изведа като композиции. Бих искала хората наистина да се зарадват. Немският отбор не може да бъде в този момент конкурент на българския. Но искам да кажа, че в Германия наистина работят много сериозно руски специалисти и потенциалът е изключителен. Като гледате така, обаче че... отстрани, т.е. това не е опасност, но като гледате отстрани, вие бяхте човек в, не само в спортния живот на страната, в обществения, бяхте и в политическия. Разочарована ли сте на финала да ми кажете, като гледате какво се случва? Ами мисля, че нашите така измислени скандали така се мултиплицират, защото точно това е целта. Да се отвлече вниманието. Дайте да видим какво правят Нешка и Илияна, за да не видим какво прави Гинг. Нали? А тази Гинка ще се пошуми, пошуми и всичко ще се сложи под масата. Както стана с българския спортен тотализатор, както стана с... нашата авиокомпания, както стана с тази дивашка приватизация, както става, например, с това, че народът все повече и повече затъва, а видите ли, статистиката ни показва средно как заплатата нараства, нараства, как ни обяснява, че тук е най-евтин тока, пък не забравят да кажат. Не съм разочарована, аз съм дълбоко отвратена. И за това в Германия, знаете ли какво ми харесва? Харесва ми това, че първо от сутрин до вечер съм в залата и работя с деца, които искат да учат, да направят нещо. Второ, че в къщата, в която живея, няма телевизия. Така. И трето... Две условия за щастие. Да, за щастие. И третото, че в интернет мога да вляза сутрин рано половин час в залата, бегло да хвърля поглед върху новините, а иначе моите приятели... Вижте, интернет и телевизията вече са едно и също, госпожа Не, Рова. Не, моите приятели, това исках да кажа, в интернет, те ми изпращат информация пречупена през техния поглед. А това са свестни хора, разбирате ли? Аз виждам как обществеността... Поемате информация само от източници, които са свързани с... Не. Добре. Благодаря ви много. Между другото, темата ЧЕЗ продължава след, само след минути.
Тук в студиото ще бъде вице-премиера от правителството Сакскобургготски. Това е правителството, което на времето започна първоначалната приватизация на ЕРП-тата. Благодаря ви, успех ви желая!